Какво става, хора? Днес ще играем Happy Wheels и нека да започваме. Почваме с първия мап, който е много добре оценен. Сега ще го видим. И нека да започваме. I'm sorry but here don't notic will coming do. Shit purple cap out. Сега нека да прескочим табелата, да щупим вратата и да прескачаме. Тук трябва да минем. Тук трябва да... Чакайте се. Сега трябва да ги прескачаме. Се пробвам от далечно разстояние. Не става. Направихме го. Сега по това цъкнахме копчето. Нека да видим какво ще стане. What? Падаме някъде. Само нещо да не ми се щупи, че после става трудно. Почваме. Хора, вижте ме, аз съм наобратно. Сега се излезнем този ден. Чакайте се. Засилваме се, изкачваме от динозавъра. Thank you, God. Сега да видим какво стане. Тирек се го изяде. Нека да е така, ние си продължаваме. Склипане, тук има някаква пещеричка, ще влезем да видим кой е. Кой има вътре? И сега влезнахме в пещерата. Спускаме се. Да, вода. Не знам, защо поскочихме водата. И продължаваме. Сега скачаме в вода. Вау. Да се скачим. Добре, изкачихме се. Сега трябва да цъкнем зето. Цъкнах зето. Точно така се пуснем. Факари, еладе. Зето е. И така е. Не стана, хора. Сега ще излезнем, защото пак не ми се стига до там. Сега ще играем на второто, който се казва Crayon City. Сега чакаме да заради. Money. Controls. Добре, тръгваме. И да видим до къде ще стигнем. Вау. Чакайте да спрем да прочетем. Пътин кар фол... добре. Някаква отворена шахта, не знам що е така. Шоу. Не, ние си продължаваме, няма спираме червено тук. Продължаваме на долната улица. Мистер Бъргърс. Там ли трябва да отидем към Мистер Бъргър? Уау, манико това е. Това много гадно е. До комбайн няма да го играем, защото много не бива. Тук играехме с един приятел, той тук много фейлваше. Закачаше се на това въже. Това малко дете направо отнесе ми главата сега на това шангър. Къде застана? Следно ще го ебем. Скачаме!
Ой, прескочихме го. Мали. Сега го бутаме и то му реже с главата. Да, пък снима. Нещо средновековно става тук. Тя, че то нещо. И този мап съм го играл. Както казах с мой приятел. И сега нека да продължаваме. То му спазах тялото. Това е Happy Wheels. Хо. Айде. Гледайте сега, не мога да прескоча. Най-накрая. Най-накрая. Успяхме. Продължаваме. Катапулт. Кафата ги преди се ще пробваме пак. Това ниво искам да го миним. Поне на клип. Да го минем на клип. Това е първият клип на Happy Wheels. Ако не знаете, канала ми е Golden BG. Голда. И продължаваме. Пак стигаме до тоя чангър. Чупихме главата. Добре, няма нищо. Айде, сега той ще го смачкаме. Да, сега няма да мога да се кача. Гледайте. Добре, качих се. Сега продължаваме. На това пак ще му резнем главата. Резнахме му я. У нас снима пак. Но не знам какво толкова си има да снимаш, когато на човек му режат главата. Не знам, не си принцип. Ето сега малко го смачкаме. Аз си купих от един магазин нови слушалки. Надявам се, поне звука се чува. Слушалките си работят. Опа, чакай. Трябва да минем така. Още малко, май ще го минем. Да, още малко става, хора. Чупихме вратата. Тук някой го е заколил това. Чакай. Хора, знаете ли това? Сега дете стреляхме с катапулта, му е дошло на главата и го потрепало. Трябва да се засилим, за да можем да го прескочим. Да го прескочим. Давай! Добре, пак ще пробваме. Ще се засилим яко. И то толкова може и давай. Аре бе. О, не! Хора, това преди го минава с кейф. Просто е така се засилвам, скачам си и съм догоре. Дай бе. Пак ще пробваме. Докато не го минем, това няма да спираме клипа. Поне е то лево да го минем. Хора, знаете ли какво? Дайте да минем някакъв друг. Чайте сега ще разбира. Обскос. Ето. Тук се мъчи много. Почваме. Epic Jump. Дървена резна тея. Топка. Трябва да направи на нищо. Само да кажа, на които още нямат Happy Wheels и като могат да се изтеглят, като цъкнете C, гледате от детето. Дай! Няма може. Това ръкът не го миним, няма спираме клипа, хора. Ако не го миним, ще видим какво ще направим. Бягай! Добре. Давай!
така ще умием. Епик джамп. Ой, на то крака му фръкна тук. Чакайте. Ей, дема. Нека пак да пробваме. Хора, няма стари, спираме клипа.